Тачи, няма го. Няма ли го тати, мамо? Ой, няма го. Ти чакаш ли го, мамо? Да, Ти обичкаш ли тати? да, А обичкаш ли мама? да. Кой нямаш търпение да видиш? Тачи. Ти миличка ли си? Да. Ще изпееш ли? Не, Добре, ти искаш да видиш тати в момента. там тачи. Той дойде. Той ще дойде, точно така. Той откъде ще дойде? Колата. От колата? Да, Или от вратата? не, да. Чакаме тачи. Чакаме. Чакаме тати, мамо. Здравей, тати. Чани, чаке. Да, тати. Колата. Да. Там ли колата на тати? Ето на колата.